Паметник на Васил Левски бе открит днес в силистренският град Алфатар, център на едноименната община. Събитието бе част от честванията, посветени на 188 години от рождението на Апостола на свободата. Бюстът е с обща височина 245 см, като основата е висока 90 см. Той е изработен от скулптора Илия Бояров и е дарение на община Алфатар от професор Иван Гаврилов, който е един от големите благодетели в областта. Паметникът бе открит на тържествена церемония от кмета на общината Янка Господинова и областният управител на Силистра Илиян Великов. По-късно бе осветен от духовници от Доростолската епархия. Изключително вълнуващ ден, изключително горда съм за това, че аз съм част от тържествената церемония, че имам възможността да се докосна още по-близо до Апостола на свободата, че мога да бъда личен пример за подрастващото поколение. Горда съм, че Алфатар, въпреки че е най-малката община в област Силистра, може да се похвали с подобна придобивка.